Здравейте, мадридски копелета! Батко ви Палю, оттам откъдето идва Шаро, там трябва да се върне. Точно тъй. С майчета. За да даде майка два пъти по-голяма, трябва тъс майка да отиде при татко си. Ари, татьо! Ох, моето момиченце! Ох, чакай! Чакай, бачо! Чакай! Чакай, моето! Охо, бягай. Чакай! Миличка, ох, дай цунка! Айде, мое цунче! Хайде, бягай. Айде, бе! Айде, бе! Ой, че за това. Бягай! Бягай, бе! Браво! Оле! Майка ти дай, бе! Бах в мамата, бе! Баго в мамата и мечка, брат!